Научно казано е, че ако си купиш храна и после я изсереш, това значи, че сереш пари. И така, избягва е картина, кой ще е смешен човек, се казва картината, сега на Рони Кол, Шерлок Холмс се търси. И времето ще валят шушулки! И спорта! Така, значи спорта е просе по-бързо на Брус от Джон Токов. Така, и Денис Койко бе! и дай да взема другите спорт. Така, другия спорт е, че човек победи кокошка по снасяне на яйца. Това беше от нас! О, да! Бейби! Хареса ли ти?